Ai, gelsin. Whisky, yes. Снимай, бе! Скажи, если чуть горы не соединялась. Biraz götürdük kalkıp kalkıp Na, çok da o çadır yok. Episod trafik. Bibi German. O çadır yok.
Скоровски. Он вие гащи. Има някакви пият. Сой слабо. Ама баш ти ще мадва за кума съм държана. Он тавата лула конка. Ама ще кмай смачизала. Така смачизала. Да, идеално е. Благословено да бъде свято ти име, Исусе. Моля те се, те на зарадва с това. Искам това дете да му даде живот и здраве и то дълго, дълго, дълго търпение, Боже. Аз утре ще направя 70 години, Боже. А тя да скара повече от 70 години. Боже, благослови удължи, Боже. Благослови бащата и майката. Благослови от двете страни, бабите, дядовците и левиците, Боже. Благослови всички ония, които са около тях, Боже, моля. Господи, и накрая, прабаба и да я благослови. Да, Господи, Исусе, оздрави да не се отърват. Амен. Оздрави на здрави създателите. Алелуя. Благослови чучуто, Ори хинеле. където е съпи. Славя Боже мой Исуса. Дева саврени защита. Добре ти са. Винаги всякога закрила пъти в този дом, татко. Винаги, Боже, смирявай, снижавай ги, Господи. Бир да ги цели, да ги благословиш, създатели. Господи, от благодат на благодат. От имание на имание, създатели. О, Господи, ти си алфа, мега първия, последния, татко. Моля ти. Знаеш, сърцето ми е душа. Благодарим ти, Боже, за всичко. Ти си алфа, мега първия, последния, дълбичините, ширините, Боже. Целият свят на покаяние, Боже. Дето една душа да ни остане в света, на всеки да повярва. Ти зарадвай ги, Господи. А моето сърце ще зарадва. Благославяй, отнямане и имане, винаги всякога. Предаваме всичко в Твоите ръце. Бъди пред нас, зато да ти страни стража. Благодарим ти. Алелуя. Амин, Боже. Стайно. Олечката ти. Чай да фика, Бог знае. Мама, я казвам, че тя това си нататък. Затова ми иначе най-кавасаме. Но театърка наряди пак. И което съм дала, и това нейно, и оставам вай се заминавам вече. Кой който иска това да направи речи, Бог да ва благослови. Сега ва зарадва се добичи. Стига се тук. Да, Само ги сега, стига. Моля Айде стига бавно само. Може хартанаката си ми да мъчи. Тебе славата е, Господи. Нека с майка баща да расте, Господи. Да благословиш бащата здравоспособен да бъде, угоден и полезен да бъде, Господи. Един ден да те опознават, Господи. Един ден с нея да отиват, Господи, пред Тебе. Господи, благодарим Ти, Татко Небесни. Благославяй майката и баща. Благослови от женска и мъжка страна, Господи. Господи, колкото да казваме, Отче, най-добре Ти се грижи, Господи. Да го пазиш от зли злини, Господи. Нека да бъде един ден за Тебе хвалителка, за да благославиш, да я утешаваш, Господи. Да бяга да тича в Твоята нива, Господи. Всичко става ми Твоите. Амин. Айде. Ами рода му, майка, нека си моля. Няма значение, моля ти, само. Господи, Това е хубаво, наистина много се радвам сега татко. Защото това е от нашата кръв, Святе Боже. И аз искам, Господи, да докосваш още души, Святе Боже. Родът ми да се покарва, Святе
Боже, защото наистина не искаме и търсим от Тебе сега, Неола. Аз много се радвам, а Ти повече се радваш за нея, Святи Боже. Моля Те, за техните майки и бащи сега, Святи Боже. За целият ни род, Святи Боже. Ти имай грижата, Святи Боже. Предоставям ги в Твоята ръка, Татко. Ти води, Ти ръководи сега, Святи Боже. Амин. Амин. Защото много стана вече, много молитви пред Бога. Ама ви сега, това не може би, трябва да сме пред Бога с Христа. Този подарък е от баба Нерман. Специално от Гърция всичките подаръци. Гръцки пари, гръцки! Да е жива и здрава баба Нерман! Гръцка стока. Гръцка стока, тази година момиче, до година момченци да имаме. За момченците ще купил бартолет, чак ще купил. Да се храни, да бъде апетитно бебенци. Пак от бабата. По-бързо да проходи това детенци. Това мъничко детенци. Да, официално туалетна от дядото пак. Там да вземайте. Дърненците от дядото. А сега да видим кученците и рокли. Ема майка. Всичко с мерак бабата купувала. Всичко. Иди ли ми обичате в таблите? Принцеса Нерва да сте здрава как и дан мъчнете хумталачи. Бутшибали Яшка. Живей, здрава, как ни да